Лагера Мория на гръцкия остров Лесбос е най-големия миграционен лагер в Гърция. Превърна се в грозното лице на неуспеха на Европейския съюз да се справи с миграционната криза. Нямам храна, нямам пари, нямам вода. Тук е ужасно. Преди дни два огромни пожара изпепелиха лагера. Това е моята палатка. Всичките ми дрехи, всичките ми вещи, всичко е там. Снощи бяхме заспали и изведнъж видяхме, че палатките горят. Затова не взехме нищо със себе си, само одеяла. Просто избягахме, за да оцелеем. 12 000 мигранти спасиха живота си с цената на паническо бягство. Всичко изгоря. Вече нямаме дом. Палатката изгоря. Полицаите ни казаха да се върнем обратно в лагера. Обратно къде? Вижте, все още гори. Дни след началото на опустошителните пожари, огньове все още горят в различни части на лагера. Али Шам Седин е един от доброволците на терен, които помагат на хилядите семейства, мъже, жени и деца, намирали доскоро тук своя дом. Хиляди хора напуснаха лагера. Много хора с увреждания, стари, деца, семейства. Всички са на улицата. Без убежище и без надежда, хиляди сирийци и афганистанци лягат под открито небе край главния път, водещ от лагера към столицата на остров Лесбос, град Митилини. Снощи трябваше да напуснем. Днес се върнах и, както виждате, всичко е изгоряло. Афганистанецът Абдул Карим е успял да спаси от огъня само тази тенджера. За да сготвя нещо за децата си, имам 4. Те са гладни и жадни. Докато властта се чуди къде да настани хилядите останали без покрив над главата си, живота на пътя предлага сурови условия. Две нощи подред не сме спали, нямаме трошица хляб. Оставиха ни да спим тук в страни от пътя, жени, деца и бебенца. Това е нечовешко. Гръцката полиция има нареждания да не допуска мигрантите да стигнат до град Митилини. Напрежението между чужденците и гръцките власти на терен расте. Не можете да останете тук. Трябва да се върнете обратно. В Мория няма лекар. В Митилини има. Детето ми е болно. Извинете, ние не сме животни. Ние сме хора. Други намират убежище в местните гробища. Какво е чувството да живееш в гробище? Не знам какво е. Вече нямам чувства. Върховният комисариат за бежанците към Организацията на Обединените нации и неправителствени организации, които работят на терен, алармират, че остров Лесбос е изправен пред хуманитарна катастрофа. Трябва ни място, където можем да съберем всички бежанци и мигранти отново и да им осигурим медицинско обслужване, необходимата защита и сигурност. Ситуацията на Лесбос остава нестабилна. 9 полицейски батальона се опитват да опазят реда. Ситуацията на остров Лесбос след катастрофалния пожар е с една дума трагична. На острова е обявено извънредно положение, докато пристигат допълнителни полицейски части от Атина. Настроението е взривоопасно сред местните имигрантите. Лагерът Мория е построен през 2015 година в разгара на миграционната криза, когато Гърция поема най-тежкия удар от първата миграционна вълна. Подобни приемни центрове са изградени още на островите Родос, Хиос и Кос. Целта – да приемат, регистрират и презаселват новопристигащите чужденци навътре в Европейския съюз. Трябва да работим усилено, за да изградим центровете за прием на гръцките острови и в континентална Гърция. С напредването на миграционната криза през 2015 и изключването на споразумението между Европейския съюз и Турция през 2016, миграционният поток към Гърция намаля, но не спря. За да прекъсне вторичните движения от островите към континентална Гърция, плюс забавения процес по прием и липсата на европейска солидарност, Гърция превърна хотспот центровете в затвори, където чужденците остават с години. Най-големият проблем за мигрантите в Мория е липсата на елементарно жизнено пространство. Процесът по регистрация на мигрантите отнема години. Условията в лагера Мория не са се променили много от 2018 година, когато го посетихме. Повечето от тези, с които се срещнахме, бяха преплували с недоваеми лодки от турския бряг. Бяхме в открито море един час. Платихме по $1000 на турци, които ни осигуриха лодката, откараха ни на плажа и ни пуснаха в морето. Това е част от лагера Мория на остров Лесбос в Гърция. Тук има настанени 9000 мигранти и бежанци от Африка и Близки изток при капацитет от 2000. 7 пъти опитвах да вляза в Гърция, 3 пъти имахме удавници. Турската полиция ни връщаше обратно в Измир, но ние продължавахме да опитваме и накрая успяхме. Всички мигранти са регистрирани от Frontex и чакат да бъдат одобрени или отхвърлени молбите им за убежище. Тази част от лагера съвсем не беше такава, каквато изглежда сега. Тук приличаше на джунгла. Нямаше никакви нормални условия за живот, но постепенно променихме това.
Чакането за статут продължава от 6 месеца до 2 години. Според експерти, процедурата трябва да бъде ускорена. Гърция не бива да бъде оставена сама. Върховният комисариат за бежанците призоваваме за повече подкрепа към Атина, включително и от страните членки на Европейския съюз и институциите, чрез ускорено презаселване на непридружени деца, мигранти от уязвими семейства. Миграционният натиск към Гърция и Европа продължава. През май пристигналите мигранти в Европа са 3123, което е с 88% повече в сравнение с април, но 9 пъти по-малко в сравнение с 2017 година. През централно-средиземноморски маршрут са преминали 1726 души, през западния 1105, а през източния, към Гърция и България, 292. За да пресекат маршрутите, Гърция и Европейската гранична и брегова охрана дежурят денонощно във водите на Егейско море. Наближаваме границата между гръцките и турски териториални води срещу Бабакале. Малко след 23 часа се качваме на поредния нощен морски патрул на Фронтекс в рамките на операция Посейдон в помощ на Гърция. Намираме се на няколко морски мили от остров Лесбос в Егейско море с хърватски патрулен кораб с гръцки офицер. Ще инспектираме територия от 12 км за нелегални мигранти и лодки, идващи от турския бряг. Командира на граничния патрул Прием Бачич ни отвежда отвъд фериботния морски път Лимнос-Митилини. Гръцките граници тук са границите на Шенген. Наблюдаваме водите с термовизия и радиолокационно засичане. Ако попаднат на лодка с мигранти, оръжие или други забранени стоки, гръцки офицер за свръзка веднага съобщава на Международния център в Пирея, откъдето получава инструкции за действие. Щом видите лодка с мигранти, как действате? Първото нещо, което правим, е да я изчакаме да навлезе в гръцките териториални води. Ако идват към нас и са в гръцки териториални води, ги проверяваме. Ако лодката им е увредена, ги качваме на нашия кораб. Морските граници на Европейския съюз са 45 000 км. С 4 операции в Средиземно море, Посейдон, Темида, Минерва и София, Европейския съюз и НАТО ги охраняват. След събитията от февруари тази година, когато Турция изпрати 10 000 мигранти на гръцката граница, обаче Атина се чувства все по-сама. Ние сме семейство, ние сме съюз. Немислимо е само някои страни членки да понесат непропорционално висока отговорност в такива кризисни ситуации. Грешките от 2016 година не бива да бъдат повтаряни. 10 страни членки, сред които и България, поеха ангажимента да приемат непридружени деца мигранти от изгорелия лагер Мория. Намерихме 10 европейски страни членки, включително и ние, които ще участват в релокацията на непридружени малолетни мигранти. Преговаряме и с още страни. На 20 септември Европейската комисия ще представи нов пакт за миграцията и подсилена Европейска служба за гранична и брегова охрана. Не можем да сме доволни от сегашната европейска миграционна политика. Всъщност такава в момента не съществува и ако не създадем, това би било огромна тежест за Европа. Затова ще използваме председателството си на Съвета на Европейския съюз, за да отбележим прогрес в тази посока. Времето изтече. Европа не може да живее повече без миграционна политика. Сега е моментът да поправим това. Гърция вече получи над 700 милиона евро за справяне с миграционната вълна от февруари. Едно е ясно, нуждаем се от европейска солидарност. Проблемът е не само на Гърция и страните външни граници на Евросъюза. Знаем, че в тези усилия Еврокомисията е наш съюзник. Европейската комисия влезе в нови преговори с Турция за предоговаряне на сделката от 2016 година. Не смятам, че Турция ще приеме условия, които са поставени от Европейския съюз. Тя ще иска да постави и свои условия, които пък виждам, че Франция не е много склонна да приема условия, които се излъчват от Ердоган. Европейския съюз ще търси някакво компромисно решение, защото Турция е просто някакъв незаобиколим фактор в този въпрос. От години експерти препоръчват Европейския съюз да разчисти гръцките егейски острови от лагерите и да създаде работещ механизъм за реадмисия с Турция. Геополитическите маневри на турския президент Реджеп Ердоган в Сирия и източното Средиземноморие и натиска, който оказва върху Европейския съюз, обаче затрудняват преговорите. Постепенно започна да се налага и да изглежда като по-здравословна позицията на Вишеградската група да се засилят границите, външните граници на Европейския съюз. Фрау Меркел вече се е отказала от
първоначалната си така отворена врата. С широка дъга на нестабилност от Северна Африка през Близкия изток до Кавказските републики, Европейския съюз трябва да прилага проактивна политика на съседство и селективна миграция, според анализатори. Трябва да бъдат изградени центрове за прием с нормални човешки условия. Да се реформира системата за предоставяне на убежище, така че мигрантите да не чакат повече от 2 години за решение. Европейския съюз също така трябва и да преодолее вътрешнообщностния егоизъм за намирането на компромис за нова миграционна система, 5 години след началото на най-голямата миграционна криза след края на Втората световна война.